него. Тичи бързо, ти бързо тичи. Той като се ориентира на където върви, тичи след него. Та лекачко го дръпни назад. Без да го бъдеш, дигни го леко нагоре. Дръпни го назад, да мога да вземеш. Нищо, дръпни го само леко назад. Стиг. Издъмни го сега, като го изпусна. Отпусни му сега повода за съд. Стой. Спираш. Браво, бе! Тичи, тичи, тичи след него. Браво, похвали го. Браво, браво, браво. Айде, браво. Толкова много браво. Браво. Стиги. Лекичко го дърпаме. Ще направим едно спускане. Извикаме да пустиш. Ей! Дръж! Ей! Ело го фащи бързо, да. Поголи го са там. Стига. Стига тук, оче. Погали го там. Ще искам да стоиш като колче, да направим една пуска на още. Хубаво да. Дръпни го там. А, така. Ей, така, защо ми позволи да го хвам? Дръпни. Стига. Стой като кочи. Иди за него и го дръпни оттам, да не си извади очите.
Стой си. Стой, излъгвам го, като тръгвам назад. Ей! Пускай! Ей! Браво на кучето, иди го фаща. Стига, дръпни го лекичко. Но трето правим. Стига. Или ти ме излъга, или той. Погали го са там. Пани го са за нашейника и го дръпни на или за награни. Стига. Виж, не го отпускаш повече. Ей, пускай! Ей! Излъжи го фащи. Леко назад, но постъм. Стига. Дръжте го на тази дължина. Ей, пускай! Ей! Браво, бе! Бързо го хващи, браво на кучето. Чакай. Го. Голи го там да почина още едно, това последното му беше най-добре. Последно преди 5 пъти. И ми преди 5 пъти, ама като не ми харесва. Трябва да стане хубаво. И то се избори, и аз се избори. И ми другата седмица ще е по-хубава, ама аз му обещах за тази седмица да ми пробва. Другата седмица ще вали сняг. Так му ще е беличко. Тук насам към тия шипки, не знам. Ще пробваме едно нагоре и приключвам. Няма капацитет вече.
ми трябваше да става, сега съм мори на празно. Стига. Стои си на тази дистанция, като ти кажа да го отпуснеш, го пускаш. Може да се държиш екрана по-добре. Еми, къде му се набутваш малко? Само за награда. Ето да не мога да направя. Върти се и мен на върти. То ще ме е така от диви. Ей! Дъж! Дърпни го. Точно така. Ей! Пускай! Ей! Я да видим с топчето ли ще го не мога ли твоето топче да ползвам? Да, ама чакай да хубаво го взема от колата. Спри го. Бориса, да.
4.